Али, стъпни се малко, де. Ришка, значи. А Боянчо как е? Той ме е возил от Шемшево до Леденик, ме е возил Боянчо с баща ти едно време. Бях в Шемшево и вие бяхте ли? Да. Червен или е По-светъл от Ришка. По-светъл, да. Значи е Пепа. На каручката ме качиха и се возих много... А, може. Абе, Наско беше. Наско го возеше, Боянчо. Дали? Чакай, Тали не е виждала кон отблизо, между другото. Моето куче не е виждала кон. И се притеснява. Ришка, значи. И вие яздите ли я? Да. Еха, искам аз някой път. Дали може? Да. Ще позволи ли на чуж човек? Защото не ме познава. Притеснявам, защото кучето, като мине край нея, може да се гледа, да се изплашат. Кучето ми се плаши от тя. Да, снимах я, да, мерси. Ришки, айде, чао. Като минете край нас, ще можете да я пояздя малко. Някой ден. Тали, стига, бе. Кон не си виждал, виж каква е красива. Девойки, айде да потегляме. Идвате ли? Гледай ги малките и сами се справят с коня. Представете ли си? Айде, Боряна. Водят го чак отгоре от махалата. Много нарани. Ма те не знам колко добре се грижат. Колкото могат, толкова се грижат за коня. Хайде. Ама добре, не беше зле. Охранен е така, явно добре го хранят. Колкото могат, толкова. Другия ми кон Боянчо ме е возил от Шемшево.